От година на година работата в дружеството се подобрява. Това е и с помощта на общините, които и те кандидатстват по проекти, свързани с ВИК съоръженията, и в голяма степен оказват сериозна помощ на дружеството. В момента почти е подготвена строителната програма относно целия регион. Основно ще се наблегнат на подмяна на стари водопроводи, рехабилитация на съоръженията. Като нещо по-голямо, като строителство или решаване на по-сериозни проблеми, за града имаме две основни точки. Това са Лозята, където там нещата са в така по-тежко състояние, за разлика вече от града, където мина водният цикъл. Там нещата са се случили почти перфектно. Загубата в града е намалена с над 30%, което е обнадеждаващо по отношение на спадане на разходите на дружеството. В момента тече последният етап от водния цикъл, подмяна на част от канализационната система. По отношение цената на водата, това е заложено в бизнес плана, който е одобрен от КЕВР, и на база на този бизнес план, който е одобрен, периодично в определени периоди се вдига и цената на нашата услуга. Тя се вдига на база на това, че електроенергията поскъпва, минималната работна заплата се повишава и съответно разходите на дружеството, които са вече повишени още от миналата година, и частично се повишават и трите елемента, които включват вода, канал и пречистване. Водата става 3,44. Не държим първото място, но по отношение на социално поносимата цена на водата за град Добрич е 7 лева, ние сме почти на половината. Какво е вашето мнение относно предложението на премиера за обединяване на ВИК дружествата? Добро ли е, не е ли добро? Вие като ръководител как виждате това предложение? Трудно ми е да коментирам предложението на премиера. Сигурно си има своите положителни неща, но те в момента се обсъждат от нашето министерство. Предполагам, че замисъл и идеята е да се подобрят нещата, но как това ще се отрази на всички дружества в държавата, аз мисля, че дружествата, които са в добро състояние, те няма да бъдат съгласни с това предложение на премиера, където частично ще бъдат прави в този холдинг да бъдат включени всички дружества, едни, които са с много добри резултати, а други, които са на ръба на съществуването си. Предполагам, че идеята е за по-добро, но какво ще се случи, как? Моето мнение е, че дружествата, които са добре, няма да бъдат съгласни. А нашето дружество от ВИК Добрич на какво мнение? Мисля, че ще е дълъг и труден процес да се случи това. По отношение на този холдинг, който искат да се направи, мисля, че ВИК Добрич ще спечели, ако това се случи. Няма никаква опасност в Добрич да се повтори историята Перник? Перник няма как да се повтори. И той е случай, който си е индивидуален. При нас водоподаването не идва от язовирите, а при нас е от сондажи. За добро стечение на обстоятелството, тук в този регион има доста подпочвени води, които ние ползваме, и тези съоръжения, които в момента експлоатираме, поне до сега няма сигнал за пресъхване или за липса на вода.
За голямо съжаление, по някой път природата си показва своите изненади, но при едно добро обмислене и добро проектиране и планиране в годините какво и как може да се случи, винаги трябва да има и резервни варианти. За съжаление, нашият бранш е, как да кажа, движи се по ръба поради все още ниската цена на водата в сравнение с другите консумативи, които са на, да кажем, европейски цени. Все още водата е на много ниско като цена и тук се правят много малки отчисления за рехабилитация и възстановяване на ВИК съоръженията и при тези цени много трудно може да се търсят високи резултати, защото, както знаете, тези съоръжения, голяма част от тях в цялата държава са морално устарели, в някои места са в много тежко състояние, а по закон трябва да поддържаме цялата система. Тя е с километри, няма как да се подмени всичко изведнъж. Това е бавен и труден процес, за това се отпускат и програми, по които да се кандидатства и да се очаква помощ от Европейския съюз. Мисля, че пътя е правилен, по който върват дружествата, но е труден. За нас най-доброто е, когато клиентите са доволни. За съжаление, не винаги можем да удовлетворим всичките желания и всичките нужди на гражданите. Ние не го искаме, но това са възможности. Един голям проблем в община Добричка с водоподаването, там имате ли планирани предварителни идеи за подобряване въобще на ситуацията? Селската община, там нещата са много, да кажа, тревожни и тежки, защото съоръженията и водопреносната система основно, та канализация няма до голяма част от селата. Загубите са над 92-3%. Много е трудно за 68 села, понеже тези съоръжения дефектират всеки ден. Аз и на част от кметовете съобщих. Много е трудно на 68 села да отговориш в кратки срокове за всички аварии, които са по мрежата и всички съоръжения. Включваме нови договори по отношение на доставка на нови помпи, нови двигатели, които да подобрим работата и да не страдат хората. Но и очаквам помощ и от тях, защото в тези села има доста къщи, които са изоставени, които не се знае, ние нямаме достъп до тях. Единствено кметовете знаят колко човека живеят, колко абоната имат и съм ги помолил лично да оказват съдействие на нашите служители инкасаторите, когато минават за отчитане, защото при нас се разминават малко. Кметовите казват, че живеят повече хора, от които ние отчитаме, може би много малка част, но има и така доста злоупотреби по тези места. Опитваме се и ще направим всичко възможно да се коригират пропуските, които до сега са правени по отношение на изоставените имоти, защото в тях не можем да влезем, не знаем дали има разход ежедневен на вода, защото тези загуби от 93-4% не се дължат само на течове.